И здравейте, хора! Днес ще играем на Match Masters. Абонирайте се, лайквайте и да започваме видеото. Приятно гледане! Сега мисля да си сменя скина, този не ми каже. Явно няма да го сменям все още. Добре. Така. Само ще вместо Babylon. Play for 1 year. Да, играя една година вече. Така. Няма друго. И да започваме игра. Сега мисля да съм след от този. Добре. Сега. Така. Имам колко? 5. Добре. Още. Сега ма би. Айде, край. Почвам. Той. Така. 7. 18. Така, това тук. Така и това. 28. 7. 7. По-скоро 8 да ми би. Какво прави движили? Много е гадно. Вече ма пи то доста. Сега ще видим. Актив. Опа. Добре. Бихме го. С закате. Оп. Добре. Ще има да се поиграе малко. Гледам. Така има едно. Може би и 8. Ще ма пили. Не! С едно! О май гад. Така, 3. Добре. Колко много светнаха. Колко много сметката дойдоха. Те играва супер. 108 на 67. Няма шанс. Пак пусна. Мисля, че няма да ме победи, ама може би ще ме победи. Още 7. Какво? Сега. Добре. Така. Пускам това. Опа, супер. Айде. 6. Така. Имам супер. Пускам. Айде, екстра от 2. Мисля, че ще се купя, ама може би ще победя. Може би. Той има този 52.
Как ще направим? Бу. Само 13. Тънутане. Вече нещо тройно. Бима. О, не. Само да ви кажа, не съм играл, да си играл повече от 6 месеца. И... Много съм слаб, само да ви кажа. Клепак да играем. Обаче, ще взема това желе. Видях какво прави, искам да го пробвам. Срещу американец. Така, ако е направо, но не знам дали е точно американец. Какво да му пратим, хора? Пишете долу в коментарите каква друга игра искате да играя. Сега. Чакай. Се опитам ти. Добре. 7. Нещо мога ли да направя? Не са той. Пробва нещо трудно. Няма време, то с 2 мапи. Рома. Добре. 25. 3 така. Айде, метката. Това така, мъртъм, така, супер. Билко с 3 само. Ми се струва, че да... Сега. 3. И патката пусна. Айде, пате. Папе. Направо. 3. И си вземам актив. Сега. Я да видим. Пик. Тук е ти. Опа. Уха. Така. Какво да си преместим? Ето така, супер. Да, добре. Добре. Гледайте. Така. Това ще принесе. Що? Много бързо течето и време направо. И чук. Да се използва и двете допълнителни неща. Чука и та са въртялка. Добре. Сега. Я ще използвам обаче едното.
Като ще дойде тук, ще насаме по. Така. 3. Така. Екстра лут. Добре, добре. Окей. Добре, добре. Печеля, той е рунд, обаче печеля. Айде. 120 на 72. Добре. И добре, това беше за днес. И да, това беше за епизода от Match Masters.